Това е третото видео от поредицата за люпане на пилета в инкубатор. Днес ще проследим самия процес на излюпването на пилетата. На 18-тия ден от инкубацията трябва да спрем въртенето на яйцата. Ако са били на автоматична люлка, сваляме яйцата от автоматичната люлка. Същевременно увеличаваме влажността в инкубатора и ако до 18-тия ден тя е била в диапазона 50-65% влажност, след 18-тия ден тя трябва да стане 80-85%. Едновременно с това намаляваме температурата, която до 18-тия ден е била 37,7. След 18-тия ден трябва да стане 37,2. А когато пиленцата започнат да разчупват черупката, я намаляваме още, за да стане 37 градуса. В момента в инкубатора има 13 излюпени пиленца, които са доста активни. И след малко ще ги извадим и ще ги сложим в брудера, който специално ще подготвим за тях. Когато пиленцата се излюпят, не бързайте да ги вадите от инкубатора. Да ги оставете в него, докато изсъхнат напълно. Те могат да стоят в инкубатора от 12 до 24 часа. Едва когато изсъхнат напълно, можете да ги извадите и да ги прехвърлите в брудера. Докато стоят в инкубатора да изсъхнат, те нямат нужда от вода или храна, тъй като преди да се излюпи пиленцето е усвоило последния жълтък от яйцето и хранителните вещества от него му дават необходимата енергия за следващите до 72 часа. Защо не е хубаво да вадите пиленцето по-рано, преди да е напълно изсъхнало? Когато то се излюпи, е много влажно и немощно. Оставете го да се съвземе, да стане на крачета и да започне да ходи, както и да изсъхне напълно, защото ако не изсъхне напълно и вие го преместите в брудера, то може да се стресира, както и да умре от студ при тази шокова разлика. Какво ви е нужно, за да оборудвате брудера? Ако ще гледате първите седмици пиленцето в неотоплена стая или помещение, е необходимо да им осигурите нужната топлина. Пиленцата имат нужда от 35 градуса в началото, като температурата се намалява с 2,5 всяка седмица, докато не достигне 18-20 градуса през 6-та седмица от развитието им извън инкубатора. Необходимата температура можете да осигурите по различни начини. Единият начин е с инфрачервена лампа или чрез специална плоча подгряваща. По-добрият и по-съвременният начин е да използвате специалната загряваща плоча, която всъщност имитира топлината, която би им давала квачката. Другият вариант е инфрачервена лампа. По-добре е да вземете лампа с червен цвят, която да не нарушава нормалния цикъл на пиленцата и да им позволява да спят. Тъй като аз ще гледам пиленцата през първите седмици от развитието им в затоплено помещение, няма да имам нужда от инфрачервена лампа или специална плоча. Но ако вашия случай не е такъв, се погрижете те да имат необходимата топлина. Първите дни
извън инкубатора са най-критични за тях, тъй като те не могат да регулират своята топлина и ще разчитат изцяло на топлината, която вие им осигурите. Ако помещението, в което ще гледате пиленцата, не е добре защитено срещу хищници, можете да изградите някаква по-малка конструкция вътре в него, която да ги защитава. Може да използвате мрежа, дърво или някакви други материали. Уверете се, че мрежата е с достатъчно малки отвори, за да не могат да влизат други животни при тях. Първоначално ще сложа пиленцата в тази кутия. Какво е важно за дъното на брудера? В момента тази кутия е с гладко дъно. В никакъв случай не оставайте брудера да е с гладко дъно. Не го оставайте непокрит или не го покривайте с вестник. Не трябва да е нищо гладко. Ако оставите дъното гладко, краката на пиленцата ще се хлъзгат и крачетата им ще се разкрачат. Вследствие на което те могат да си останат така. Те няма да могат да ходят и ще падат. Затова дъното задължително трябва да е покрито с нехлъзгави материали. С какво да покрием дъното? Дъното може да покрием с различни материали. Може да използвате кухненска хартия, която трябва да се сменя много често обаче. 1 или 2 пъти на ден, зависи колко бързо се увлажнява. Не е препоръчително да се използват хавли или парцали, тъй като пилетата могат да заклещват пръстите си в хавлията. Освен това, хавлиите много бързо се увлажняват. А както казах, е хубаво постелята да е суха. Аз използвам по принцип сено, но в момента времето е много дъждовно и всичко е влажно. Затова в този случай ще използвам слама, която не е най-добрия вариант, тъй като пиленцата кълват първите дни постелята и могат да се задавят с по-големи парчета. На дъното ще сложа преди сламата един картон. Когато пиленцата спрат да ядат от постелята си, може да използвате и стърботини, но не много ситен талаш. Постелята е хубаво да е няколко сантиметра и да я сменяте често, не бива да стои влажна, за да не се развиват бактерии. Когато пиленцата са напълно изсъхнали, можем да ги преместим в брудера и те ще са готови да ядат и да пият вода. Уверете се, че водата, която им давате, е чиста, топла. Може да сложите в нея малко глюкоза или захар, за да им дадете допълнителна енергия. На пиленцата се слагат през първите дни извън инкубатора специални поилки и хранилки. Поилките трябва с такива, че пилецата да не могат да влизат целите вътре и да се удавят. В първите дни храната я слагам в малки купички, защото първите дни пилетата ще влизат целите в нея. Като поотраснат малко, ще им сложа хранилки, специални хранилки за пилета.
но за сега ще бъдат с тези. Храната на пиленцата трябва да е много високо протеинова. Първите дни аз им давам твърдо сварено яйце, смачкано на ситно. След няколко дни може да смесите яйцето с царевично брашно, но в никакъв случай не им давайте в началото само царевично брашно. Може да използвате и специален фураж за новоизлюпени пиленца, който също трябва да е високо протеинов. Преди да сложите пиленцето в брудера, може да му потопите човчицата в водата. Когато им потопите леко човчицата във водата, им показвате къде е водата и ги научавате как да пият вода. Ако някой от тях не се е научил, ще види от другите къде е водата и ще се научи и то. Ако помните, едно от яйцата беше пукнато и му сложих хартиено тиксо, вижте, той започнало да пропуква черупката, затова ще махна хартиеното тиксо. И ще го върна в инкубатора. След като процеса на инкубация приключи, е много важно да почистим много добре инкубатора. Отстранете всички остатъци от яйцата и измийте всички части на инкубатора, които са без електроника, с топла вода и сапун. След като го почистите с сапун, е хубаво и да го дезинфекцирате. Дезинфекцията ще предотврати развитието на бактерии в него и ще имате едно безпроблемно люпене на пиленца следващия път, когато люпите.
Това са част от пиленцата, които се излюпиха и са на първата си разходка.